Убеждаваме се, че когато един продукт е създаден концептуално добре, когато е проектиран, изграден и функционира така, че всяко едно негово звено да е в посока към максимално покриване изискванията на пациенти, посетители в този бален хотел, то това не остава незабелязано. Искрено вярваме, че заслужаваме тази награда и сме признателни за доверието. Уверяваме ви, че ще продължим да работим активно и ще надграждаме постигнато. Благодаря ви.